الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. इस आयत का तर्जुमा है कि वो लोगों जो ईमान लाए तुम पर रोज़े उसी तरह फ़र्ज़ कर दिए गए हैं जिस तरह तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ किए गए थे ताकि तुम तकवा Превод е, че овие хора, които вярвате, така и на вас е задължително да постите, както предишни народи е било задължително, че да постат, за да се боите от Аллах Таала. Тук слава на Аллах Таала от вчера е почнало Рамазан месец, значи от 11. Слава на Аллах Таала, че Аллах Таала ни е дал още един шанс, че пак сме посрещнали един нов Рамазан. Тази стих, който съм рецитирал пред вас, в това Аллах Таала е на един праведен човек, един момин, един вярващ човек е обяснил важността за постенето и същото задължение и важността. И същото е казало, че преди вас, които народи са минали от пророците, на тях също е било задължително, че те да постат. Аллах Таала е дал заповед на тях за това, че постеното е за това, че да се увеличава, да се става вяра по-силна. Днес ние гледаме, че може различни религии. Постенето дали е с предишното състояние, както е било предишните време на предишните пророци, или техните пости вече са променили са начин на постене, но няма значение. Все пак някакъв начин във всяка религия има постенето. Хазрат Муса алейхиссалам на Моисе пророк постенето пише в Библия и на Давид Хазрат Дауд алейхиссалам също в будистите в хинду също има постене. Може да не ядат те от готвено нещо и в християните също има постене. И някои групи от християни така постат, че те само месо не ядат, зеленчуци или плодовете ядат. Предишните дни, миналите дни, един човек съм срещнала случайно, той е християнин, нашия приятел, той аз няма да споменавам името и нето на неговото държава. Той е нашия приятел, той е седнал в една среща с мен и съм гледал, че храна не са сервирали пред него. И защото пред всеки сервирали са, аз попитах дали ти няма да ядеш и той казва, аз съм с постия. И аз от уважението на постия, аз съм мълчил и съм учудвал, че той е политик, но той също е като светски човек, но пак изпълнява религия. След малко аз съм гледал, че пред него имало зеленчуци и ориз. И аз съм казал, че
на вашия постия вие може да ядете зеленчуци и ориз, и той казва да, аз ще ям. И след това пред нас са сервирали пилешко и други ястия. И ние сме почнали да ядеме. След малко, когато аз съм гледал неговото чиния и гледах, че там имаше сервирано било пиле също. И аз казвам, че дали във вашия постия не може да ядете пилешко месо също. Били близък приятели, той казале, че хора са идвали много пъти, и които са сервирали и много пъти са попитали дали ще ядеш пилешко. Моя религия това ми казва, че ако домакинен нещо да ти казва, че да ядеше, и тогава да ядеше. И значи, това е състояние на този човек, който предишните религии. Значи, всички ядеха, много вкусно е било и готвено, когато гледа един на друг около него ядат, и които са сервирали. Един човек са казали, че да не сервира и другия, от другия са взели да ядат пилешко месо също, и после почнали да яде. И това, значи, неговото светско желание или като апетит било над религия. Значи тези хора, религия не е толкова ясна и подробно обяснение пред тях, но Аллах Таала обещали, че той ще спази Коран, и Коран е до днес в същото лице и същия начин, и Аллах Таала даде заповед на вярващите хора. Не само Аллах Таала казали, че предишните пророци как са постили, набожните как са постили, Аллах Таала казали на вярващите, на праведните хора, на момент, че ако вие сте момент, тогава задължително един месец трябва да постите. От всякаква храна, от сутрин до вечер, до залез слънце вие няма да ядете. Това какво ще печелят? Това ще печелят, че те ще има таква, значи те ще печелят страхото от Аллах. И вие ще получавате духовна храна чрез постене. И вие ще печелите удоволствието на Аллах Таала. Да, в Библия е писано на учениците на Хазрат Иса алейхиссалам, на Исус Христос е заповед, че постате, не само покос пред хора. И също това има, че духовността се увеличава чрез постане. И духовни болести се лекуват чрез постенето, но там също изкуплението духът на таква е убила изкуплението. И когато няма таква, тогава изчезна важността и полза от постия. И когато няма полза, тогава само име е останало на постенето, говеенето, и тогава само сурови зеленчуци или готвени зеленчуци също може да ядат, и месо също. Това е прекрасното учение на ислама, че не само учението са казали, даже Аллах Таала е даде заповед и обяснили цел, че каква е целта, и след това Аллах Таала е казали възнаграждение и блага. И исламското учение да бъде живо. Аллах Таала е казали, че чрез дела Аллах Таала е показали чрез дела и изпратили заради тези дела за практика да показват пророци и набожни хора. Аллах Таала е изпратили, и след това Аллах Таала е правили, Аллах Таала е обяснили за мусулмани и ахмедици и не ахмедици. Аллах Таала е дали средство чрез Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Тези хора, които
тези хора са идвали и са казали чрез Коран Карим, учението чрез Корана, важността за постена и духът на постия да разберат Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещание Месия. Едно място е казале, че третото, който е трета стълб, който е на ислама, хора не разбират важността за постенето. Постенето не означава, че само човек да бъде гладен и жаден. Важността е и действието чрез практика се получава. Характер на човека това е, че колко малко яде, толкова той напредва в духовността и толкова той получава духовни сили. Аллах Таала е решиле, че една храна, телесна храна да намалете и духовна храна да увеличите. Винаги човек, който е постиле, той е да разбере, че да не само означава постенето, че той да бъде гладен и жаден, даже той постоянно да поменава Аллах и за да получи удоволствие и обичта на Аллах Таала. Целта това е, че една храна, който е за телесна храна, той да намали и да увеличи духовна храна, който е за духовността е много важно. И да не хора постат така, че да бъде покуст пред хора. Тези хора, които постат заради Аллах Таала и не постат за покуст пред хора, и тези хора трябва да увеличат своя духовна храна и да намалят телесна храна. В тези думи, които Хазрат Масия Мауд алейхиссалам ни е казали, че колкото човек по-малко яде, толкова той се увеличава духовността. И тогава може да мисли, че глад и с жажда може да получава духовността. Не е много ясно. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам ни обяснили, че не то целта се печели чрез само глад и жажда. Това е срещу учението на Корана. Защото целта това е, че да се боиме от Аллах Таала, да печелиме таква. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, че ако постия сме правили заради удоволствието на Аллах Таала, тогава времето на постене, колко часове трябва да не ядеме, тогава трябва да споменаваме Аллах Таала и да праваме зикре илахи. И друго място е казано, че тези хора, които са като дервиши, те когато гладуват и ядуват, тогава те също някакви видения получават. Но целта на един момин, един вярващ човек не е това. Вярващ човек целта това е, че той да получи удоволствие на Аллах Таала. И това тогава има чрез ибадат и чрез зикра илахи, иначе да споменаваме на Аллах Таала и тези неща действат върху душа. И те чрез тях печелиме удоволствие и радостта и обичта на Аллах Таала. И истинската постия това е, че до едно време ние да заради удоволствието на Аллах Таала да спираме на себе си, да не докосваме храна до няколко часове. И когато спираме от храна, не само светски начин да минава нашия време, даже ние да обръщаме цялото внимание на намази и споменаване на Аллах Таала, зикре илахи преди, когато сте събирали намаз 2, намаз 1, но тогава в Рамазан месец обръщате внимание, че зикре илахи, иначе споменаване на Аллах Таала и ибадат, иначе молитвите да бъдат над всички неща. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам ни е казали, че обръщате внимание да възхваляте на Аллах Таала. И алхамдулилlah, когато ние казваме това, да не бъде се едно само от уста, от езика, само да не говориме. Той ни е обърнали внимание и ни обяснили важността, че когато казвате алхамдулилlah, тогава винаги пред вас това да бъде важността, че възхваля само и само свързано с Всевишния Аллах. И това да бъде на вашия пред вас, че всекаква възхвала принадлежи само и само на Всевишния Аллах и от него се връща възхвала.
хвалата се връща от него също. Ние възхваляме на този повелител, на нашия Бог, който напъства на грешниците. Ако ние цяла година ще обръщаме внимание, няма да обръщаме внимание както трябва, както се полага, тогава в този месец Аллах Тала ни напъствай, че чрез Твоето напъстване ние да бъдем далече от неверието и ние да получиме от възхвалата Твоя страх и таква. Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам, обещание Месия също ни е посочиле, че когато ние възхваляме на Аллах Тала, хваляме на Аллах Тала, тогава да знаем, че всекакво уважение принадлежи на Аллах и всичко е при Аллах. И в този Рамазан ние да молиме, че тези добрини Аллах Тала да ни даде възможност, че да вършиме тези добрини, който да ни накара, че да печелиме обичта на Аллах Тала и уважението на света и гордостта да не амаме в нас, да възхваляме на Аллах Тала, когато и също това да имаме пред нас, че винаги ние трябва да уповаваме само и само на Всевишния Аллах и да не уповаваме някои светски средства. И след това за обещание Месия ни е казали, че в Рамазан месец да многократно да споменавате на Аллах. Само Субханаллах не е достатъчно. Където святост на Аллах Тала споменавате за святостта, тогава от цялата болка, от дълбоко в сърцето, трябва да знаете, че о Аллах във всекакви лоши духовни болести Аллах Тала да ни причисти от нас. И така да правите ибадат, че само всекакви ибадати принадлежат на Аллах Тала. Всички молитви принадлежат на Аллах Тала. Ако Аллах Тала може да ни спаси от някаква загуба, тогава само и само Аллах Тала може да ни спаси. Ако някой може да спаси от някаква загуба, това е само и само Аллах Тала. Ако някаква подкрепа ни трябва, само и само да търсиме подкрепа от Аллах Тала. И винаги човек нуждае от подкрепата на Аллах Тала. Затова за да обръщаме внимание към истинския повелител, истинския Всевишник и в Рамазан месец с постенето, това също да молите, че о Аллах, Ти винаги на нас подкрепи и ние търсиме Твоето убежище и само Твоето убежище в Рамазан месец тези промени, които Ти си решил, че ще има промена, дай част от нас тези промени. И така това част да имаме, че до цял свят ние да получаваме беркети, блага и Твоето радостта и обичта. И тогава Хазрат Масия Мауд алейхиссалам обещание Месия е казали, че тогава възхвала такова ще бъде, който ще ви дава таваттал. Това означава, че заради удоволствието на Аллах Тала за всекакви светски мечти да разделиме, да бъдем далече от с пълна вярност да имаме с своя Създател. И след това Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, че всекакви светски мечти и желания да бъдете далече от тях и да обръщате пълно внимание към Аллах Тала. И когато това ще бъде, тогава целта вашия това ще бъде, който Аллах Тала е казали, че човек, който пости, той ще има таква този Рамазан, който 2 дни е почнало, преди 2 дни и до 28, до 29, до 30 дни ще продължава. Тогава ще имаме полза, когато ние ще имаме целта това, че и това целта е толкова голям и сериозен, че много трудни трябва, много да трудиме. И трябва да грижиме за постия и също трябва да грижиме за нашите други молитви, за други ибадати. И трябва да обръщаме внимание към създанието на Аллах Тала, защото тези всички общо изпълнения означава таква. Ние трябва също да не забравяме това,
че на събрание една случка съм казал на един приятел, че предишни са отказали от вярата и са забравили, който Аллах Таала е дале заповеди и които бяха заради удоволствие и обичта на Аллах Таала и са приели светския начин да живеят и както Аллах Таала е казал, дале заповед, че постия да правите или важността за постене, или начин на постене, както пророци са казали, те са забравили са и са отказали от такъв начин и само себе си са мислили, че как да постиме или колко час да постиме. И както такова означава, че човек напредва към Аллах Таала. И ако да гледаме много внимателно, това също е ширк. Ширк означава сравнение с Аллах, че заради светските хора, заради гостите, заради некакъв човек да отказваме от заповед на Аллах Таала и да гледаме, че хора какво ще казват. Срещу Аллах на кой да дадете важността, бавно Аллах Таала Аллах Таала отива назад и човек прави ширк. Той се равнява с Аллах, този човек, на когото той дава важността. Аллах е казал, предишните хора също е било задължително, че да постат, не само за вас, но заради религиозен начин предишните народи са отказали и бавно са отдалечили от религия и бавно са отдалечили от заповед на Аллах Таала и само е останало показ пред хора. Само са били като лицемери. И Аллах Таала даде на мусулмани един пример също, че тези мусулмани, които разбират духът на постия и които върват към Аллах Таала, които напредват в молитвата, в ибадат, в зикра илахи, да спазват молитва и само те, които радват, само тези, които не правят тези всички неща и само гордеят, че ние постиме и не то правят намаз, не то нищо други неща не изпълняват, тогава Аллах е казал, същото ще случи с вас, както е случило с предишни народи. Има и някои ходжи, които постат други дни и показват. Иначе нафъл означава скрита молитва, скрития ибадат. Такива хора, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, че гост, когато идва, тогава ще сервират и казват, аз нещо има проблем. Или точно време на храна ще отиват при някой, когато домакинът ще сервира и казват, не, аз не може да ям, имам някакъв проблем. Но в скрити думи те казват, че аз съм с постия и искат да... Те са лицемери хора и такива. Има и в Рамазан месец, който, например, днешните пости, много дълга постия и идват и казват, постия е било много дълга. Не е, че постия е толкова дълга, чрез думите показват и своя набожността, да показват как сме постили, с какво малко ям и много малко аз ям и много малко ям вечерта. Да, някога, без да искат излизат тези думи и няма лицемерието няма в това. Не, има и много такива, които показват пред хора, за да разберат важността на постия и да разбере човек, че колко малко ядат и хора да... Има и такива хора от тях, които ходжи са или такива, които лицемери са. Те заради казват, че ние тъгуваме за вярата, че какво случва с вяра и затова много малко ядеме. И така и един ходжа е било и един приятел е показале. Той много е бил добър начин е да различни теми е казале, речи е дале и
той отишъл при един човек и той е много грижеле за него на времето на закуска. И той е казале, той е биле много учен и ходжа, той яле 3 печени пилета. Защото тези ходжи винаги много ядат и след това е било събрание и в събрание той трябваше да той имаше речта и той да действа неговите думи на хората и той казва слуга на религия. Той казва, че заради толкова тъгувам, че въобще един залък не съм слагал в уста. И той е казале, че аз пред него седих пред ходжа и пред мене е казале, че който от моя дом е яле 3 печени пиле и казале, че един залък не съм ял в уста. Да, той наистина казале, че не е яле залък, той 3 пилета е яле печени. Такива са ходжи, които показват болка за религия пред хора, лъжат, че те има болка и затова те не ядат нищо. Техните ибадат, техните молитви не са заради Аллах Тала, заради покос пред хора. И Аллах Тала е казале, че вашия всекакъв ибадат трябва да бъде целта само таква, да се боите от Аллах Тала. Ако вашия ибадат само ще бъде пред хората, и тогава нето предишни народи нещо са печелили и нето сега на вас вие ще печелите. Да, ако показане на поста, ако искате, че светски хора да гледат, тогава те са харесали и това е ваше възнаграждение, че хора са харесали, но пред Аллах Тала въобще нямате никакво възнаграждение. И ако пред Аллах, ако искате да имате добрина и ако искате възнаграждение пред Аллах Тала, тогава без таква не може, без страха от Аллах Тала не може. И Аллах Тала само може да реши, че кои са богобоязливи и кои не са. И такъв начин който ще върви така и такъв начин ще пости само заради удоволствието на Аллах Тала и заради страха на Аллах Тала, тогава тези пости ще му дадат обичта и удоволствие на Аллах Тала и страха на Аллах Тала и той ще напредва в добрините. И такъв човек ще бъде от тези хора, за който Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казале, че той, който в Рамазан месец пости и поправя своя вяра и напредва в добрините, Аллах Тала в Рамазан месец всичките неговите грехове прощава. И след това Аллах Тала това е казале, че постеното е само заради мен. И аз ставам възнаграждение на човек, който пости. Значи, такъв човек, който пости заради удоволствието на Аллах Тала, заради страха на Аллах Тала, тогава Аллах Тала само знае. И Аллах Тала е казали, аз съм възнаграждението. Значи, който Аллах Тала е толкова щедър, когато е дарява, тогава без мярка даряват. Тези пости от нас всеки един трябва да прави. Не е на тези пости, които хора правят, че Рамазан месец, който е един начин има, че всички хора постат, стават за сутрин и такъв начин постат и това въобще не то вършат добри дела, не само сутрин до вечер не ядат и не пият вода. Това не е целта за постене. Само да търсите таква и да търсите удоволствието на Аллах Тала, радостта на Аллах Тала, обичта на Аллах Тала. Постия това да бъде, който да бъде щит пред вас. И постенето на вас да ви спаси от всекакво зло и да ви отвори пътя към всекакво добро. И постенето да не бъде това, че 7 ден се гладували, ставайте, украсявате вашите вечери чрез нафъл намаз. Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям много важно е обяснение, че Рамазан месец, който човек става и прави нафъл намаз,
в вечерта, Аллах Таала на него всичките грехове прощава. И постия само не е това, че да спасява на вас от злото и даже и спасява на вас от злото от света също. Една добрина, който лекари също казват и учените също вече вярват, че на година един път, който постат хора, това е много добро, полезно за човешкото тяло. И това е едно добро, което получават чрез постия. Значи намерение това само да бъде, че Аллах да бъде доволен от това. Тогава телесна полза само себе си ще идва. Освен това много безброй блага има и ползи има. И ако постене да бъде само заради Аллах Таала, и тогава Рамазан месец само да бъде заради Аллах Таала, и това да украсява на обществото и да дадете жертва един за друг на своите бедни хора, да грижите за своите бедни брат, сестри. И това е задължително да грижите. Защото Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям живота и пример е пред нас. И ние това гледаме, че Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям в Рамазан месец така да даряваше садка и херат, като една силна буря върви. И затова един праведен човек, един момен човек е задължен, че той да изпълнява това. Наистина това общество, което има проблеми и притеснения, това ще удалечи. Един момен брат, който има възможност, той на своя брат трябва да даде един беден момен, ще има добри чувства към своето богат брат, който и ще има благодарност, когато той ще помага, богатия ще помага на бедния. И тогава, ако е постия да бъде заради таква, заради удоволствието на Аллах Таала, заради страха на Аллах Таала, тогава човек става трудолюбив, сутрин става и по-малко не яде заради това, че да показва пред хора, че колко малко съм ял. Даже това е, че телесна храна намаляват и духовна храна увеличават. И има и хора, които казват да не ослабваме нещо и сутрин и вечер много ядат. И на тях също има, че вие малко да ядете. Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям е обясниле, че където може да има шанс за раздор, където има интриги или омрази, където има съмнение. Казале, че човек, който пости, че ти inni saim, че аз съм с постия, аз няма да карам, аз няма да обиждам. И това е начин на таква страха от Аллах Таала, че когато сте с постия, ако някой кара, вие да казвате, аз няма да карам, аз няма да обиждам, аз съм с постия. Да имате контрол върху своето езика, върху своите органи. Вие, ако искате да спасявате на вас от раздори, от интриги, от къвги, тогава вие трябва да спасявате на вас от лъжа, от говорене на лош език или грешно, или от клюките. Значи, ако човек, който е с постия, той е задължен, че той да спира, да има контрол върху езика си. За един месец, когато има контрол върху езика си и когато ще имате контрол, че да не вършите грешни неща и тогава за следващите месеци или следващия живот вие ще бъдете далече от много грехове, от много грешки. Това ще бъде тренинг за цел месец и тогава, ако с постоянността вие един месец ще бъдете далече от греховете, от грешките, тогава това ще бъде един голям тренинг за вас. И тогава постоянно ще имате, че ще вървите по пътя на таква. Ще търсите таква. И това е навик. И това е целта на Рамазан и за постене.
Иначе в една година, в един месец човек да труди за удоволствието на Аллах Таала и 11 месеца само да върши грехове, и това не е цел, това не е мисия. И затова всеки един човек трябва да провери на себе си и на постено за постия и за Рамазан месец важността и величието трябва да търсите. Позволени неща, които Аллах Таала ви е позволили и това, когато отказвате в Рамазан месец, няма да ядете тези позволени неща също. Това е само заради това, че да изпълнявате заповед на Аллах Таала, и тогава ще обръщате внимание към човечеството, към своите бедни братия, и постоянно вашия живот ще има голяма промяна, и заради това трябва малко труд. И в Рамазан месец, в постите, за молитвите и за жертвите, това, което много важна околна среда имаме и шанс имаме, това трябва постоянно да бъде част от нашия живот, за да ние да участваме, да бъдем от група на мутаки и да напредваме в таква. В Рамазан месец всичките сили, които Аллах Таала ни е дале, ние да печелиме близостта на Аллах Таала. Това е милост на Аллах Таала върху нас, че в Рамазан месец Аллах Таала е отворил вратите на рая, всичките врати на рая, и Аллах Таала е затворил всички врати на ада. Ние трябва да опитваме, да трудиме, че в този месец да правиме ибадат, да поправяме на своя характер, да грижиме за човечеството, да влизаме в тези всички врати в рая и да опитваме да влизаме във всяка врата в рая, и те винаги да бъдат отворени за нас пред Аллах Таала, винаги да търсиме прошка и да правиме астагфар и да бъдем от тези късметлите хора, на които Аллах Таала е приеле прошка, и Аллах Таала е толкова радва, колкото една майка, когато е сгубила едно дете и после е намерила, тя както радва, Аллах Таала така радва. Аллах Таала да ни даде възможност, Аллах Таала да ни даде сила, че ние да печелиме обичта на Аллах Таала, този обичта, който Аллах Таала, и ние да дадеме радостта на Аллах Таала, на този радост, както е все едно една майка да срещне сгубеното дете. И както много пъти сме повторили, че радостта на Аллах Таала, ние трябва да имаме радостта на Аллах Таала, обичта на Аллах Таала, тогава трябва да вървиме по пътя на таква, значи да се боиме от Аллах Таала. В това има и права на Аллах и права на хора. Ние трябва да грижиме за нашия постия. Ние трябва да обръщаме внимание към права за човечеството, права за хора. Аллах Таала само и само чрез своя милост в Рамазан месец, Аллах Таала да ни даде възможност, че това всичко да печелиме. Амин, сума амин. След намаз джума, аз няколко джаназе ще правам. В това има и хазар и гаеб. Едно джаназа има. Джаназа дошло ли е джаназе? Хазур е попитат. Irfana Shakur Sahiba, Dr. Abdul Shakur Sahib, supruga na Dr. Abdul Shakur Sahib, Девет Жули за малко е разболяла и 62 години е починала. Тя е шейх Мохаммад Закаула Сахиб дъщеря. Той е правил бейт на втория халиф време. Тя е омъжена много известно семейство в Джамат Ахмадия. Тя е много добра, спазва молитвите и е обичана е била от всеки един от квартал.
винаги е учила на своите деца, че да бъдат вярни с хилафът и да обичат хилафът и на джамата. Оставила е след себе си съпруг и 3 дъщери и един син е починале в Лахор, в джамия станале мъченик. Още едно момиче има джаназе, Мелиха Сахиба. Тя 9 юли 2000. Тя е била 5 години и починала. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Тя е била в Фено и джаназе гаеб, който е, това е господин Молана Абдул Карим Шарма Сахиб, който е преди няколко седмици е починале и погребение вече е било. 1918 година той в Кадиян е бил роден. Неговия баща Шейх Абдурахим Шарма Сахиб е бил. Той е бил последовател на Хазрат Масих Мауд алейхи ислам. Той е бил от хинду мусулмане станале. Шарма е било негово име. Той е правиле бейт на времето на Хазрат Масих Мауд алейхи ислам. Неговата майка е била Хазрат Айша. Била е Хазрат Айша и майката на Хазрат втория халиф и синът на Хазрат Масих Мауд алейхи ислам. Тя е кърмила една теха и тя е била един вид майка и на него баба също Аллах Таала е дале след баща и баба е приела Ахмадия джамаат. Молви Абдул Карим Шарма Сахиб, неговото дядо е биле сахаби на Хазрат Масих Мауд алейхи салату вассалам. Така също бабата Султан Биби Сахиба също е била кърмила на синовете на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Те двама синове са били мъченици, убити са били в Пакистан. Шарма Сахиб е училе в Пакистан, после отишеле в джамия и така Аллах Таала е дале на него възможност, че той служиле на вестник Ал-Фазл. И 1949 година на Шарма Сахиб Аллах Таала втория халиф една организация е правиле, той 26 години е дале живот за ислама, значи правиле вакф и след Втора световна война той е върнале в Кадияни, после отишеле в Африка. В 1948 година той е отишеле в Африка и с 5 души той е отишеле и 30 години е служиле в Африка за религия. 1961 година, когато той е бил мисионер и главен председател в Уганда. В Уганда. 1978 година той е бил в Африка. Така той е бил главен секретар проповед, той е бил на 100 годишнина, той е бил член на хилафът също. Той е писал на едно място. Който показва на баща характера и на баща му характер и като уважение към баща. Той казале, че аз съм бил на 4 или 5 клас и някакви причини аз съм оттъкчавал от религиозното училище и съм мислил да отивам на светско училище и тогава един приятел е отишел, близък приятел е отишел на светското училище и един-два пъти аз съм показал моето желание на към баща ми, но той не е обърнал внимание. Един път всички сме седнали за закуска и аз съм много пъти съм казала,
ти на други деца са слагал в светското училище, защо на мен ми служи в религиозното училище? И той каза, че аз бил съм хинду и съм станал мусулманин, но аз съжалявам, че не съм служил за ислам нищо, но аз желая, че моето дете да служи на ислам, затова съм ти слагал в религиозно училище, че да бъдеш толкова силен, че ти да служиш на религия, но щом ти казваш, че няма да учиш там, тогава отишъл баща ми сам в стаята и почнал да молил, да намаз е правил. И както баща ми е показал и неговите състояния съм гледал, цел вечер не съм спал, цел вечер съм молил за баща ми и сутринта съм решил, че ще уча в религиозно училище и ще дам живота за религия. И така, когато втория халиф даде план за в зиндagi, значи да отдават за религия живота, тогава аз съм писал едно писмо, че моя живот ще бъде за религия и така то е. Изпълнили на желанието на баща също и служили на религия също цел живот. Хазрат Муслим, третия халиф е казал за няколко мисионери за мубалигин, и споменавали имена и от тях негово име също има, че нашите мураби, които вече обикалят в Рабва, хора не мислят за тях нищо, но тези хора са, когато ще отиват на различни държави мисионери и тогава президенти и уважават на тях. В Кения той е писал на един приятел писмо, когато той върнал от Африка, че аз съм бил в Африка, в Западна Африка, аз съм бил почти 39 години. Винаги съм мислил, че не съм служил както трябва. Вечерта 2 часа съм събуждал и винаги съм мислил, че колко съм слаб и винаги съм притеснявал и съм плакал и съм викал помощ за Аллах Тала и следващия ден аз съм правил план на сред нощ. И така трябва всеки един мураби да има волка и да правят молитва и сред нощ да стават Аллах Тала на всички проповедници, всички мураби, всички мубалигин, Аллах Тала да даде възможност, че те да грижат за своя вакф и Аллах Тала да даде добро място на Шарма Сахиб в рая. И така в Кадиян, когато имало война и когато раздели Пакистан и Индия, тогава неговия баща и брат са били, той е писал на баща си писмо, че вие сте късметли, вие живеете в Кадиян, аз също искам, но състоянието така е положението, че никой не знае, че кой ще бъде жив, но заради религия да бъде убит или мъртъв, това е мъченик. И ако аз бях там, тогава аз да ставам мъченик, но вие да не страхувате, защото живота е такъв, че никой няма да печели винаги. Аллах Тала да ви даде възможност, че вие да грижите за вашия главен център, но много добър и много скромен и много любезен човек е бил. Винаги е дошъл, когато имаше възможност, че ходише, той винаги идваше, срещаше с мен, после идвале с количка и идвале когато аз излизах да седа на моя кола, тогава той седише на количка и докато идвале с количка, той идвале в джамия редовно за джума. И много е бил вярен член на джамаат, с цялата радост срещаше и казваше асаламу алейкум. След това неговия внук казале, че той имаше силна връзка с хилафът. Това. Неговия внук също е вакфе зиндagi, значи отдале живот за ислама и
Allah Ta'ala da dade възможност, че неговите поколения и деца да върват на неговия същия начин. Както съм казал, че намазе джаназа гайб също има и също две други джаназе има. Аз ще излизам да правам намазе джаназа вънка и вие тук да го правите редици. जनाजा अदा करूंगा अब आप यहीं मस्जिद में ही सफ़ें दुरुस्त कर लें الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر